Юлия Тимошенко ще се кандидатира за президент на Украйна на изборите до година. Бившият премиер на страната съобщи новината в личната си интернет страница в четвъртък. Президентските избори в Украйна са насрочени за 31 март 2019 година. В съобщение на партията на Тимошенко Отечество се посочва, че няма да има обединение с други политически фигури и че тя ще се яви на изборите самостоятелно. Според последните сондажи, Юлия Тимошенко води пред останалите кандидати. Според данните от началото на август, бившият министър-председател би получил 17,7% от гласовете, а следващият вероятен кандидат, бившият министър на отбраната Анатолий Гриценко, е 7% зад нея. За действащия държавен глава Петро Порошенко биха гласували приблизително 8% от гласоподавателите. През 2011 година Тимошенко получи 7-годишна присъда по дело за злоупотреба с власт по време на сключването на договорите с Русия за доставка на газ през януари 2009, но освободена е по решение на украинския парламент на 22 февруари 2014 година.